Днес ще правим едно от най-вкусните английски ястия – овчарски пай. А какво ни трябва за овчарския пай? Много хубаво телешко месо. Такова може да намерите на пазар Ситняково в новия магазин на The Meatbox. Оказва се, че имат още няколко локации на улица Нишава и на булевард Черни връх в София. Имат както първокачествено телешко, така и свинско, пилешко, зайшко, мезета, млечни и други фермерски продукти. Топ избор за Коледа. Повече информация за The Meatbox може да намерите в коментарите. Започваме като тия картофи. Ги нарязваме. И вътре да се варят. През това време едри купчета. Трябва ни на купчета не пасиран, защото семките горчат, когато ги смелите. Отнадеда ми виното. Намери го! Време е да смачкаме картофите. Разпределяте и печем.